парламента ситуацията е повече от отровна, тя е брутална. Има такъв народ, са очевидно, малкото ДПС си го доказаха вече, всеки ден в риторика, която не подхожда не на народни представители, не подхожда въобще на човеци да говорят по този начин за други хора. Възраждане не правят въобще с тяхната риторика сме свикнали. Това е отровната среда. 3 месеца осъждан престъпник с няколко присъди тича през Народното събрание, показва средни пръсти, брутално отношение към жени, към други журналистки. И това го позволяват. Симон Милков, който е многократно осъждан престъпник за престъпление от общ характер. Аз лично съм го осъдил, не знам вече колко пъти не ги броя, включително наказателни дела съм водил. Този човек пуска по 2-3 часа видеа, в които отправя заплахи към мен, към семейството ми, към децата ми. Аз ще взема мерки и съм взел. Жена ми е притеснена, направили сме организация и това не се шегувам. Казвам го съвсем отговорно. Как си водим децата на училище. Той нормален ли е? Изпитвам съмнение. Защото аз от това, което видях като поведение към други колежки в Народното събрание, този човек не е... Значи, най-мекото, което може да бъде казано, че има психически проблеми.